напред на гайката, там де бил матурите. На гайката. Сега заради тебе ще карам без кардан утре. Ту е все едно да вземаш една без си, разбираш? А, лъжи! Има да ти цитаеш по лихата. Е! Не, не съм гледам. Не такива големи си имам. Кажи за едно такова. На Дуна Бос болта, а? Като на Гразви Дуна ти. О, интересно, отде знаеш ти? За него е тъжна. И понеже града ни е малък, трябва да сме ротаци всички. Изделя за ротаци не е интерес, значи някой да кръскава на друго място. Живота го иска, какво да правиш? Не, братал, не, братал. Не, Камерата.